Спадометър разполага с няколко апарата за кавитация. Сега ще видим кавитацията с ВАК. Кавитацията има за цел да втечни липоцита. Липоцита е масната клетка, която се намира в хиподермата. Хиподермата е третия слой на кожата, който е отговорен ние как ще изглеждаме на плаж. А всички наши зрителки искат да изглеждат перфектно. Терапията е подходяща дори и за силния фал. Втечнявайки липоцита, имаме за цел по-бързо да разградим и да изхвърлим токсините от организма. Започваме. Кавитацията се работи върху контактен гел. Нанасяме класически контактен гел. Подготвяме апарата за работа. Стартираме. Вижда се кожната дънка. Кавитацията е подходяща за цяло тяло. Подходяща терапия дори за силния пол. Бираното коремче изключително добре се повлиява с кавитацията. Предимството на тази машина, освен кавитацията, че имаме в случая вакуумната глава, с която имаме за цел да изхвърлим токсините от организма. Подобрявайки кръвообращението, имаме засилване на метаболизма и по този начин засилваме метаболитните процеси в организма. Кавитацията се препоръчва при клиенти, които имат доста килограми за отслабване. Разгражда масната клетка, т.е. втечнява я и по този начин имаме по-добро и по-бързо възстановяване в нормалния ритъм. При коремна област работим в подхода на червата. Пиенето и тук, както при всички апарати, е литър и половина, 2 задължително след процедура. Комбинацията с антицелулитен, с криолиполиза дава, разбира се, много по-добри резултати в моделирането на тялото. Сега ще демонстрираме и кавитацията, и чистата кавитация. Както споменахме, кавитацията е процес, който имаме за цел да втечним липоцита. Процесът се видя на камера, съответно сега ще го демонстрираме и върху нашия модел. Върху корема на нашия модел има контактен гел и започваме работа. Нещото, което е много важно да се знае, когато прави първа кавитация, че клиента усеща кавитационната вълна в ушите и я чува всъщност. При някои клиенти казват, че делфини, трепетене, морски бриз. Усещаш ли нещо? Асоциациите са различни. В част от козметичните салони чувам от различни клиенти, че дават темпо тройки в ушите, за да няма този дискомфорт. Хубаво обработваме кожна дънка. Пак казвам, имаме цел да втечним липоцита. С помощта на антицелулитен масаж или всякаква друга антицелулитна терапия можем да подпомогнем изхвърлянето на разградената маса. Всички апарати, които видяхме днес, имат за цел да направят, да моделират тялото. Работейки в няколко направления, отслабване, стягане, дренаж, изхвърляне на токсини, с помощта на различни техники и най-единствена цел